Здравейте и от мен, скъпи колеги! Радвам се и в тази поредна вечер да сме заедно. Ще поговорим отново за това, което Клет България ви предлага, за да бъдете добре подготвени още в началото на учебната година, за да планирате добре своята работа, за да ви подпомогнем и улесним тогава, когато имате нужда от нещо по-интересно, от нещо по-забавно, от минутки за креативност, от минутки за провокация. Разбира се, всичко това подчинено на вашите цели, на вашите идеи за провеждане на ефективен учебен процес. Затова и днес ще поговорим за образователната среда EASY. Много пъти сме се срещали по този въпрос, много пъти сме си казвали различни неща и през различен поглед сме пречупвали възможностите на образователната среда EASY, но днес, тъй като наистина сме на старта на учебната година все още, бих искала да отделя малко повече време за това как да достъпите до електронната среда EASY, как да направите своята регистрация, защото все още получаваме отзиви, обратни връзки от колеги от цялата страна за известни трудности, за известни спънки, проблеми. Затова аз ще си позволя, с извинение на тези, които вече активно работят в EASY, но да отделя повече време за регистрацията, след което отново пък ще ви покажа новости, как по нов начин е конфигурирана средата, така че да можете да се възползвате и тези, които вече сте свикнали и използвате максимално в своята всекидневна практика. Вие сте колеги по различни учебни предмети, групата е много голяма, всички, които преподавате от 5 до 12 клас, аз не претендирам, че ще коментирам в тясно методически или частно методически аспект ресурси, които ще показвам. По-скоро знаете, че срещите, които провеждам с вас, имат обзорен поглед, насочващ в общо методически характер. И така. Сайтът на Клет България от тази учебна година, сигурно вече сте го посетили, ще го намерите с една много елегантна, много нова, променена визия. Променихме я, за да ви улесним, за да можете лесно и бързо да достъпвате до различни ресурси, които са ви необходими. И част от тези промени са свързани точно с входа към платформата EASY. Тук, където вече виждате индикацията и стрелката, която съм поставила, от тук през бутона Вход Клет ID следва да започне регистрацията в платформата. Това означава, че от тук ще създадете своят профил в Клет ID. Създавайки този профил, уважаеми колеги, вие ще достъпвате до електронните ресурси на нашето издателство, с идеята по-нататък, разширявайки възможностите на профила като функционалности, както знаете, в профили, с които вие така шетате, ако мога да се изразя на популярен език в различни сайтове или сте си направили различни регистрации, ви дават различни репорти, различни възможности, ами очакваме и ние така да разширяваме и надграждаме профила ви в Клет ID. Сега обаче ви интересува точно достъпа до електронните ресурси. Аз ще ви покажа на екраните. Предполагам, че и вие ще проследите всичко това, а моята колега Цвети, която ме съпортва технически обикновено по време на тези срещи, много акуратно винаги ви изпраща линкове в чата, така че побързайте да си ги свалите, защото тези линкове ще ви отведат точно до мястото, което аз сега ще показвам и ще коментирам. И така, преди да стигнем до тази възможност, ще отворя една дигитална брошура и предполагам, че и Цвети вече ви е шернала достъп до нея, за да си я имате, ако изпитате сложност и трудност при регистрацията. Това е една инструкция, която вие ще си свалите на компютрите, която може да разлиствате, за да преминавате стъпка по стъпка и да направите регистрация. Започваме с една от първите стъпки. Вече виждате, на втори план сме, на първа стъпка ви казваме добре дошли и така нататък. Тук е необходимо да започнете да въвеждате данните, които са необходими за създаване на профил.
Виждате, нищо сложно, нищо трудно. Разбира се, преценете в бутончето да запазим ли на това устройство, ако постоянно ползвате компютъра си в класната стая или лаптоп или настолен компютър у дома или съответно в кабинета си в училище, може би по-добре да запомните на това устройство. Може би знаете тези, които ползват, а тези, които ще станат нови потребители, че Изи дава възможност за използване на няколко устройства, три устройства. Може да използвате едновременно таблет, лаптоп. Ако се появи съобщение на съответното устройство, деактивирай, защото вече са станали повече, деактивирайте едно от тях, за да можете да продължите. В това няма нищо сложно, вече тези неща ги знаем от така своята дигитална компетентност. Какво е важно в стъпка 3? В стъпка 3 следва да отбележите своите дигитални учебници. В случая вие сте учители 5-12 клас, следва да намерите точно този бутон, който е отбелязан с червената стрелка. Показвам го, защото колеги от детски градини пък ще отидат на тази позиция, която е свързана с тяхното учебно заведение, примерно детска градина. В тази стъпка продължаваме обаче да надграждаме профила, като внимателно избираме позицията с какъв профил да се регистрираме. Обръщам сериозно внимание на това, колкото и така да ви звучи елементарно в случая, вие като учители следва да се регистрирате с профил учител, т.е. да намерите тук в менюто учител, тук където е моята мишка в момента, може би виждате. Защо го отбелязвам? Защото и учениците могат да създават профил, и родителите могат да създават профил, и други потребители, каквито, например, могат да бъдат преподаватели в висши учебни заведения, които могат да ползват наши издания чрез предоставен код на достъп. Така че тук внимателно избирате позиция учител. Обръщам внимание на това, защото има разлика вече до нивата на достъп. Учениците ви няма да могат да виждат онези материали, които са предназначени само за вас. Може би това ще бъдат тестове, които ще качваме, отговори на тестове, разпределения, книги за учителя и други различни дигитални материали, които са свързани само единствено с вашата потребителска функция. В следващата стъпка е добре да изберете начина, по който ще направите регистрация. Дали ще бъде с акаунтите ви през МОН, Едумон, дали ще бъде с някакъв друг имейл, това вече вие го решавате. Но, както виждате, вече сме в позиция учител. Продължаваме нататък и тук ще обърна няколко така ключови моменти, внимание на няколко ключови моменти. След като сте въвели своите имена, след като сте въвели своя имейл, е добре да генерирате една парола, парола, която ще обслужва този ваш профил. Знаете, че паролата е добре да бъде по-дълга, 8 или 10 символа, разбира се, да бъде запазена. Много колеги се обаждат, че имат проблем с достъп, а ние установяваме, че просто един символ е объркан, главна или малка буква, и това започва да създава недоразумения, стрес, сътресения, недоволства. Затова нашият апел винаги е: запазвайте паролата, записвайте я на надлежно място, разбира се, не по тефтерчета, не там, където учениците имат достъп до вас. Това го съобщавам не само за Изи и за всички онези платформи, до които вие достигате, защото знаете, че хигиената на използване на безопасност на всеки един личен профил е от изключително голяма важност. Така че тук ще създадете тази своя парола. Съветвам ви да не се логвате с паролата, която е, например, на Edu имейла ви, който имате. Ако това е парола, която ви е дадена от училище, да, работете си там, където вече ви е делегирана, са ви делегирани права и възможности за работа в платформи училище. Но тук така ви препоръчвам да създадете нова парола. На следващата стъпка
Надграждането на профила продължава с следното. Да отбележим населеното място, в което живеете и училището, в което работите. Ако сте били потребители и сте имали профил, но сте били в друго училище миналата учебна година, а от тази учебна година сте учител в ново училище за вас, още в една от първите стъпки, когато Изи ви поиска обновяване на личните данни, съветвам ви да отбележите новото училище, защото системите вече, както се казва на технологичен език, си говорят помежду си и вие като учител в училище Климент Охридски, а миналата година в Васил Левски, това ще се отрази и наистина ви препоръчвам да смените мястото, където работите актуално в момента. Ключов в препоръка в този етап на създаване на профил. Недейте да започвате търсенето на училището с СУ или средно училище, изписано буквално, или ОУНУ и така нататък, ПГ, знаете всичките тези абревиатури. Напишете ключова дума. Ключовата дума е от името на училището. Климент Охридски, Васил Левски, Христо Ботев. Когато сте задали града и града се е маркирал, вашето училище като уникално училище в даденото населено място, имам предвид със своето име, ще се появи в падащото меню. Следва да го изберете от падащото меню, а не да го изписвате на ръка. Много колеги допускат тази грешка. Изписват на ръка своите училища, не ги намират, регистрацията се спъва, не може да продължи нататък и това също създава така сътресение и напрежение. След като всичко това е попълнено вече, вървим към финализиране на създаването на вашият профил и не пропускаме да стигнем до края на екрана, където ще открием ето тази синя лента. Виждате, червената стрелкичка я сочи. Създай профила, създай клет ID профил. Много пъти, когато колега създава този профил или изминава всички тези стъпки на телефон или на таблет, поради по-малката видимост на екрана, не стига до край, до синия бутон. Това прави отново изминатите стъпки невалидни и като че ли машината ви връща да започвате отново и отново. Затова, когато се случва всичко това по създаване на профил, особено за колеги, които нямат толкова опит, нали, по създаването на профили или акаунти, нека бавно да проследяват всичко и да следват падащите менюта, които компютърът ви задава. След като сте създали профила, натиснали сте синия бутон, ще дойде момента, в който ще отбележите класовете, в които преподавате. Отбележете класовете, в които преподавате и предметите, които преподавате, разбира се, на следваща стъпка, за да преминете вече и да достигнете до финала на финализиране на създаването на профил. Погледнете отново в края на екранчето, отново червената стрелка. Добавете предмет. Може да добавите предмет, ако през втори учебен срок бъдат възложени часове от друг предмет, който не сте преподавали през първи учебен срок, или се налага да заместите колега, чието часове ще ви бъдат възложени след около месеци или дни и така нататък, то сте в възможността да добавите предмет. Примерно преподавате химия, пък се налага да започнете и с биологията, добавете биологията, отбележете класовете, в които ще преподавате този нов за вас предмет. Запазете всичко това, което сте направили до тук. Преди това отбележете длъжността. Учител или директор, това е важно за статистиките, защото много пъти ние ви каним на различни събития, провокираме ви с различни игри. Добре е да знаем какви са профилите на нашите потребители. Дали те са други студенти, преподаватели във ВУЗ, дали те са учители, директори и така нататък. Създали сме вече своя профил, продължаваме напред.
докато не се появят определени тапчета, ето сочи червената стрелка, вашите дигитални учебници. Кликвайки върху това, тази позиция, вие ще достъпите вече до учебника, до който преподавате. Ако се наложи да се върнете или нещо да добавите, използвайте този първи тап, отбелязан с червена стрелка, в който така ви даваме възможност да направите известно обновяване или корекция на данни, които сте подали, а не да започвате регистрацията от начало. Влизайки вече в своите учебници, ще се отвори познатите на мнозина от вас присъстващи визия на електронно позиционираните учебници в Easy със своята уникална уеб-базирана среда. И за да мога да ви покажа всички останали елементи и новости, които сме сложили в платформата, аз ще спра до тук с инструкцията и директно ще вляза в платформата. Преди това обаче, на екрана виждате в момента, нещо бързо прещраках, на екрана виждате в момента един сниман елемент от корица на новите учебници, които са достигнали до вашите класни стаи. Всеки нов учебник на Клет България на първа корица има едно такова каре. Тук съм скрила кодовете, разбира се, по разбираеми причини, но тук ще има едни големи комбинации от числа, букви и знаци, което означава, че вашите ученици, работейки с изданията на Клет, ще потърсят този код, ще го нанесат там, където системата поиска да се отбележи код за достъп, за да имат достъп до математиката, която преподавате, българския, литературата, биологията, географията, химия, физика и така нататък и така нататък. Затова още в началото ви споменах, че и учениците могат да направят своята регистрация. Без регистрация, колеги, обаче учениците ви няма да могат да достъпват и до различни безплатни неща, които ние ще поставим и аз сега ще ви покажа, за да могат да се възползват, да се тренират, да решават тестове и така нататък. За колегите на по-малките ученици, 5 и 6 клас, въпреки че те вече изучават информационни технологии и те са доста напред с така познанията си в сферата на дигиталните науки, независимо от това, вие знаете, че малките ученици следва да направят регистрации в определени платформи, само единствено с разрешението на родителите. За това като класни ръководители или като преподаватели на съответния предмет, споделете с тях тази възможност в школа, в Teams, в Classroom, там където споделят информация. Това е една огромна социална придобивка, което означава, че всеки ученик, работещ с изданията на Клет, ваш ученик, работещ с материалите на Клет, няма нужда да заплаща допълнителни абонаменти към мобилни оператори, за да достъпва до електронните ресурси на Клет България. Това е така от изключителна важност, за да можете наистина да работите в абсолютно истински аспект на думата споделено със своите ученици. И така, при една правилна регистрация, при правилно извървяните стъпки, които вече споделих с вас, ще достигнете до една такава визия. Това е познатата ви маймунка, провокативна, весела, енергична, на която ние много разчитаме да направи и учебният процес и интерактивен, и позитивен, и разбира се, да подпомогнем вашата дейност. В този ред на мисли влизам директно в сайта, за да ви покажа вече и новите неща. След малко ще натиснем вход и ще влезем в самото Easy. Когато сте в страницата на Изи, тук ще може да прочетете допълнителна информация, но нещо абсолютно ново, което се разбрахме да ви покажем, е, че можете да тествате безплатно за 30 дни. Говоря за тези колеги от вас, които не работят с материалите на Клет България, т.е. не работите с учебниците на Клет, бихте могли да направите един такъв тест в рамките на 30 дни.
за всички вас, които искате да се присъедините към новоотворената Viber група на Easy, през бутона Viber и кликнете тук, ще може да се възползвате и да се присъедините в тази голяма общонационална група, с която ние ще общуваме с вас, ще търсим вашето мнение. По-бързо ще можете да споделяте своите трудности и проблеми, но нека да не говорим само в негативен план. Изразявайте и своето мнение, потребности, споделяйте впечатления или съответно идеи, които бихте могли да имате по време на използването на ресурсите. Влизам вече в средата Easy, както виждате, и започваме с това как вече като обновена среда ще работи през тази учебна година нашата платформа Easy. Започвам от бутона Всички категории. Бутона Всички категории вече е структуриран много удобно и той насочва към това учебно съдържание, от което вие се нуждаете. В средните училища един учител може да преподава в два етапа. Някъде даже колеги преподават, примерно, човек и общество и в начален, и в прогимназиален, и в гимназиален етап, има предвид историк или географ, биолог или химик, човек и природа, после химия, физика и така нататък. Затова, кликвайки върху бутона Всички категории, вие бързо ще може да селектирате това учебно съдържание, от което имате необходимост. Правете го, колеги, за да не губите време да скролвате през цялата платформа, защото тя непрекъснато се обогатява, вкарваме нови неща и някой път колегите споделят, отнема ни много време. Ами филтрите са за това, за да отидем, например, в прогимназия, за да филтрираме предмета и класа, по който днес ще преподаваме или в съответните часове. Всичко това ще се появи в тапчето на нашия браузър. Ако трябва да отворите тетрадка паралелно, успоредно или някакъв друг ресурс, с който да партнирате по време на вашия час, за да има динамика, отворете го допълнително в браузъра, за да достъпвате наистина лесно и да не губите време да преминавате от среда в среда, защото понякога знаете за цикля, компютъра, интернет и така нататък. Видяхте, че с бутона аз бързо селектирах. Виждате гимназиален етап. Чуждите езици, колегите, които преподават само чужди езици, тук ще могат да селектират своите чужди езици, по които са специалисти. За колегите, които ще преподават гимназиален етап, профилирана подготовка, чрез кода. Показах ви как ще влизате в тези учебници, защото те не са в безплатния таргет от държавата. Знаете, че все още модулните системи се закупуват от учениците, но чрез кода на страниците ще достъпвате до електронните ресурси. Един много интересен бутон, който е свързан с ресурси към книжни издания. Това са абсолютно иновативни публикации, които сме поставили, аз ще ви покажа. Един бутон, който е много важен и за прогимназия, и за гимназия, тетрадки плюс. Това са тетрадки и ресурси от абсолютно ново поколение. Ще ги споделим и тях след малко по време на презентацията. Има материали за изпитна подготовка, STEM пакетите, 5 и 7 клас. Нещо много ново в така партньорство с Министерство на образованието по повод предстоящото тестване на деветокласници в сферата на природни науки. Поставили сме тук и материали за тренировка, изданията за чужбина, защото непрекъснато влизат в нашите вебинари и колеги от цял свят, от българските неделни училища в чужбина. И аз много се радвам, когато някой се покаже в чат линията и постави такъв въпрос, да му съдействаме. Така че виждате, за всички потребители този път по лесен начин е направен достъпа. И така, аз отварям един, разбира се, прогимназиален етап. Ще отворя предмет съвсем без
да се ангажирам с конкретното учебно съдържание, а за да ви покажа по принцип как вече сме подготвили работата с даденият учебен предмет, като правя широката уговорка, че това, което ще покажа, важи за абсолютно всички учебни предмети, включително чужди езици. И така попаднах на една история в пети клас. Отваряйки историята в пети клас, от шелфбука, както го наричаме ние, т.е. от тази първа страница, ще се появят две икони. Тези две икони са представители на познатият ви вече уеб формат на представяне на учебното съдържание, това, което демонстрирам пред вас в момента. Това е уникалното и специфично ситуиране на учебно съдържание в платформата Easy. За тези колеги, които за първи път присъстват на подобен уебинар или за първи път така пристъпват към работа с Easy, това означава, че всичко, което е в хартиеният вариант, ще го намерите пренесено и тук с всички ресурси и, разбира се, обогатените интерактивни възможности за работа с различни задачи или клипове, филми, панорами и така нататък. Връщам назад, за да достигна до, за да се върна към втория бутон. Вторият бутон направихме по ваша молба и от хилядите обратни връзки, които получавахме по време на срещите с вас, уважаеми колеги. Вие поискахте в определени моменти да виждате страниците на своите учебници, отворени като разтвори или така наречените PDF-и, но нека да обърна много сериозно внимание, че това не са обикновените електронно четими учебници. Това са електронни учебници. Разликата е, че по страниците на електронните учебници са поставени бутони за прелиствам, за да обясня и за да покажа, разбира се. По страниците на самите учебници са поставени икони, които ще ви отвеждат до ресурсите, които обогатяват съответният урок, съответната тема. Да, прелиствам тук. Ето, например, едни такива бутони, които ще ви отведат към панорама или пък към някаква интерактивна задача. Но на екраните на вашите дъски или на вашите интерактивни екрани или мултимедии ще стои целият разтвор там, където е даденият урок. Така, това вероятно е нещо, с което сте свикнали, може би ви харесва повече. Има наистина от методическа гледна точка моменти, в които наистина е по-добре учениците да виждат паралелно разтвора на дъската и на своя хартиен учебник и тетрадката, разбира се, в последствие, така че използвайте и тази възможност. Сега аз ще затворя този вариант и ще влеза в уеб формата все пак, за да покажа всички останали възможности, през които бихте могли да преминете. Ще ви помоля да погледнете в горният ляв ъгъл на вашите монитори, тук където е бутонът меню или както го наричате много често трите чертички. Трите чертички са това място, от което ще достъпвате до различни възможности и варианти на своите учебници. Електронно четими учебник няма да го отварям, за да не губим време с зареждането на превюто. Това е PDF, който споменах. Електронният учебник, току-що ви го показах, т.е. можете и от тук да го достъпите и да правите, виждате различни комбинации. Колко лесно би могло да се получи, нали, ако искате да преминавате от една или друга среда. Достигам до бутона за учителя. Аз в своите срещи и на живо, и в такива вебинари много държа да покажа всичко от този бутон, защото той за различните учебни предмети наистина е различно богат и е различно наситен с информация, в зависимост от спецификата на естеството на учебното съдържание. За вас е важно, че тук са годишните разпределения в различни формати, че тук е книгата за учителя, колеги, която ще отворя, че тук има допълнителни тестови материали, които бихте могли да свалите и това е едно ново пространство, което работи от тази учебна година. Книгите за учителят
от 5 до 7 клас са интерактивни електронни книги за учителя. Какво означава това? Че на определени места по страниците на книгата за учителя, вие ще видите, че има активни зони. Това би било много важно за колегите с по-малък практически опит. Това е важно за вас, колеги, които преподавате и сте с две специалности и физика, и химия, и история, и география, и български истории и така нататък. Често пъти в едни такива комбинации на учителят му се налага да си припомни някои методически специфични изисквания, още повече ако примерно известно време не е преподавал този учебен предмет. Знаете, че от тази година има и доста новости в учебните програми и нашите колеги в момента се стремят много така динамично да поставят и да отразяват във всички елементи от ресурсната среда Easy тези новости. Връщам се на активните зони, за които споменах преди малко. От книгата за учителя, в случая съм отворила историята, темата за траките и Одриското царство, прекрасна тема, интересна тема, но от тук може да прочетете всички насоки, които авторските и редакторски екипи са препоръчали към вас, разбира се, това не е задължително, но е за ваше улеснение. И през бутона връзка с Изи директно да попаднете в този урок и на дъската или на екрана да се появи вече учебното съдържание в уеб формата, за който преди малко говорих. На различни места в тази книга, сега може би няма да попадна, но да, имам късмети на тази страница, ще видите още един интерактивен бутон. Съветвам ви да ги прегледате в книгите на учителите. Пак казвам, по всички учебни предмети в прогимназия 5-7 клас сме поставили множество допълнителни материали, като текстове, като тестове, като снимков материал, като различен информативен, интересен материал, библиографски материали за автори и така нататък, и така нататък. Както виждате, аз отворих пред вас този PDF ресурс. Той може да се принтира и принтирането и събирането на подобни материали ще ви направи така притежатели и на още едно помагало почти за цялата учебна година. Имайте предвид, че можете да правите самостоятелни работи, групови работи, различна организация, общокласна работа с изтеглянето, разпечатването и раздаването на подобни материали. Колеги, те са проверени, много добре подредени, както виждате, пълноцветни. Това ще ви спести време самите вие да правите такъв раздавателен, както го наричаме, материал за своите часове. Така че това е за книгата за учителя. Разгледайте ги, не ги подценявайте, те наистина са така изключително интересни. В следващи елементи от бутона меню, в зависимост от това в кой учебен предмет сте, ще намирате рубриката речник. И тук сме поставили чужди думи, архаични думи с тяхното обяснение, за да може да обяснявате и речниково, и синонимно значение, особено ако са архаични понятия. Има уроци наситени с много понятия, това също ще ви подпомогне. А пък и може да шервате на своите ученици само понятията. Вие знаете, че в учебниците понякога отделяме цели страници, приложения за понятийни речници. Ето сега тук имате тази възможност да се възползвате в електронен вариант. Видеотеки, атласа по история, атласа по география също е внедрен тук и един от новите инструменти, Easy Test, за който аз ще обърна конкретно внимание в края на представянето, защото не може всичко да се обхване, както виждате, изключително много неща в Изи. Но пък ще направим специален уебинар, вече имаме няколко такива за Изи тест, но и за новата учебна година ще пуснем с нашите колеги един специален уебинар за проверка и оценка чрез Изи тест. С бутона обратно в библиотеката много бързо можете да се върнете в самото начало и да достъпите до нещо ново, което ви е необходимо.
Сега, тъй като се върнах в библиотеката, ще кликна пък нещо от гимназиален етап, за да не си помислят колегите преподаващи в гимназиален етап, че само в прогимназия ще показваме различни материали. Ето, прелиствам през вас. Ако има колеги по информационни технологии, ние направихме специални уебинари за информационни технологии, но разгледайте колеги тук в Изи, защото новостите в учебната програма, частта изкуствен интелект е по публикувана точно тук. Така нещо ми върви на истории. Не знае защо така ми се пада нещо в центъра на екрана, който отварям, но не за да разглеждаме историята, а за да ви покажа на отворен екран и някакъв пример, който попадам в момента, други функционалности на Easy. На отвореният екран пред вас абстрахираме се от темата, която стои и е така позната за колегите историци. Аз ще ви помоля обаче да погледнете, търся да има повече текст. Да, ще ви помоля да погледнете отстрани в тази лента на функционалностите. Много бих искала да придобиете в своите модели на преподаване опит и бързина и рутина и да използвате тези атрибути, които са поставени тук, защото те много ще разнообразят, много ще донесат висока степен на интерактивност и на по-добра визуализация и вербализация на това, което обяснявате. Нали, знаете, колкото повече екрани отваряме, толкова по-добре се случва. През бутона Достъпност, това е също уникално и единствена така позната функционалност за такива образователни платформи, поне в България. Бихте могли наистина да оптимизирате, както е зададен бутона, за онези ученици, които трудно се справят или имат дефицити с четенето, така познатия спектър на децата, страдащи от дислексия. Много често в прогимназия и в гимназия деца, които в по-долните класове не са забелязани или не е работено с тях, започват да изпитват огромни трудности и вие самите да срещате огромни трудности при овладяването на вече големите текстове, които е нужно да се четат внимателно, да не говорим и с разбиране и да формираме функционални грамотности и така нататък, а те имат една такава непроследена проблематика, която ги влачи от по-малките възрастови групи. Аз лично в практиката си съм имала момиче в 11-ти клас, което изведнъж казва: "Аз съм дислексик, госпожо, не зная как ще се явя на ДЗИ", но никой не ми вярваше в малките класове. Та, колеги, защо ви го разказвам това? Защото при регистриране на такива трудности бихте могли да опитате да препоръчате на децата, те вече имат достъп до всичко това. Ако им е по-лесно да четат с този шрифт, това означава, че има проблем. И вече, както се казва, по линията трябва да се сигнализират всички заинтересовани страни. Няма да не влизам в детайли на дислексията, защото това не е предмета на нашата среща в момента, но бих искала да премина в следващият бутон. Така, премествам си екрана. Следващия бутон е свързан с възможността да работите с вграден маркер. Всяка уважаваща себе си електронна платформа трябва да има набор поне от минимални пишещи инструменти, пишещи на плота, както ги наричаме, за да можете да подчертавате, да слагате фокуса, за да слагате акцент на онези места от пространствата, които вашите ученици гледат, върху които коментирате, и да ги насочвате по този начин. Изи дава възможност да сменявате маркера, да пишете допълнително нещо в бялото поле, ако се наложи. И вижте колко добре би се получило, ако тук в бялото поле, например, вие изписвате думи, които са архаични или които имат специфика в правописа. Затова и тези бели полета, които са отстрани, са създадени и са оставени точно за тези цели. Излишно е да показвам гумата, с кофата махате всичко. Имате възможност, особено за колегите математици, да извадите и различни геометрични фигури тук, поне така първите плоски, квадрати, кръгове и така нататък. Излишно е, може би, да казвам, че може да сменявате цвета, а с бутончето Хикс да излезете от този статус. В бутона Бяла дъска си отваряте нов екран.
И тук вече ваша е волята, ваша е креативността и това, което вие ще направите като творчески ваш план, педагогически, да сложите на бялата дъска някакъв фон от линии, които са подходящи за това, което говорите. Ето, и даже и петолиния за колегите по музика, по изкуства. За интегрирани такива уроци също бихте могли да използвате тези бекграунди на бялата дъска. Показах вече интерактивната писалка или молив, няма значение, но тук на тази отворена вече част ще покажа нещо друго. А именно през бутона А бихте могли да използвате и клавиатурата. Колегите по чужди езици, колегите по химия, колегите по всички учебни предмети, бих казала, бихте могли да направите такъв текстови бокс и в този текстови бокс да пишете различни части от изречението, ако градите такъв. Но този текстови бокс ви го показвам за това, защото когато приключите писането в него, той става интерактивен. Той може да се мести по тази бяла дъска. При следващо кликване върху бутона А отваряме нов таб. Този нов таб също е подвижен и, както виждате, аз мога да го поставя тук до тази позиция, която примерно се изисква от ученика. Започваме да комбинираме и да наслагваме. Момента отварям молива и искам да подчертая някаква грешка, да я оградя или пък да нанесем някакъв фон, който виждате, ако сте колеги по изобразително изкуство, за да може и нещо да нарисувате. Така че възползвайте се от функционалностите на бялата дъска, за да не ви се налага да отваряте бели дъски през Classroom, през Teams, през Zoom или през други платформи, които използвате в Easy. Тази функционалност е вградена и тя следва много да ви помага. Ако аз сега се върна на модернизацията в своя урок, в случая, и кликна на бялата дъска, това, което създадох тук пред вас съвсем демонстративно, даже с извинение, не е много естетическо и красиво, но това ще бъде запазено. Затварям, отварям отново, връщам, припомням и комбинирам различни такива подходи, за да може урока наистина да стане по-жив и по-интересен. В бутона с човечетата, групите учениците, бихте могли да създадете своя класна стая. От тук да присъедините, чрез списък на своите ученици, моите класове, да присъедините списък на своите деца, за да проследявате какво те правят в Изи. Създаването на клас е доста така лесно. Важно е да опитате. Те получават едни кодове, вие ще видите там стъпките, през които се преминава, за да ги поканите в този клас. Аз лично в момента не обръщам толкова съществено влияние на Създай клас, защото вие работите в школа, там си имате групи, работите в на ИСПО или в други електронни дневници, да не ги назовавам. Не е реклама това, но това са познати за вас пространства и ако не се налага да не създавате и следващо такова. Но бих се спряла на бутона споделяне, т.е. извинете, споделяне след малко, а фокус или акцент. Бутона акцент е, бих казала, така рядко се използва. Понякога колегите не осмислят колко много значение има той, защото ако имате правило, ако имате теорема, ако имате нещо, което е матрица на решена задача и искате, а децата решават в своите тетрадки и правите такава комбинирана, хибридна, класно-урочна форма или хибридна форма с ученик, който е в електронна среда и така нататък, акцентирането само на, аз го препоръчвам горещо за правила, за решени задачи, за различните учебни предмети имат такива неща, които алгоритми. Е важно учениците да се съсредоточат своите внимания единствено и само там да проследят стъпките и да изпълнят заданието, което сте поставили. А в бутончето Сподели
се крие вече тази интеракция и тази комуникация, за която аз говорих в началото на нашата среща. Защо? Защото когато натиснете бутона «Сподели», виждате, че целият урок се маркира по сегменти. Но има ученик, който примерно дълго време е боледувал, или пък има ученик, който бих искала да направя изпитване или оценяване на знанията му по индивидуален начин, и така нататък. Тук създавате бърз линк за достъп на въпросният ученик точно до този учебен материал. Когато създадете линк към това учебно пространство, излезете от така, сега много неща съм отворила, но ето върху моята презентация направя пейст, виждате, че този линк се копира. Излишно е да казвам, че линка може да се копира в школа, в другите платформи, в които работите, да поставите оценка, да споделите материала със своите ученици. Така че тези функционалности са изключително важни и горещо препоръчвам да ги използвате в своята всекидневна практика. Затварям историята, връщам се в началото на Изи, за да отворя съвсем началният екран. Изи тест е ресурс, през който може да създавате тестове. Наистина ще направим специален вебинар за Изи тест, за да не губим време сега. А това, което бих искала да покажа в рамките на днешната среща, са ресурсите към книжни издания. Ако вие сте избрали от нашите материали, така наречените помагала, които работят по иновативен начин, т.е. чрез код на корицата за достъп, както виждате, тук може да намерите тези помагала и чрез достъпа, който имате, отваряте и ползвате ресурсите, които добавят различни учебни материали, различни задачи, различни дейности, които бихте могли да използвате в съответният час. Необходимо е само да имате профил в Клет ID и да внесете кода от корицата на учебника. Това са вече, както виждате, материали 5, 6, 7 клас и колеги от начален етап. Вчера си говорихме с колегите от начален етап. В бутона STEM пък ще достигнете до ресурси, които са материали от нашите STEM пакети, отново по същия начин. И не на последно място, бързам да покажа новият най-нов интегриран тук бутон или пространство. Това са материали по природни науки, биология, химия, физика и математика, задачи, които бихте могли да използвате сега, когато актуално стана тестването на деветокласници по формата на PISA. Отваряйки, например, една биология, вие ще попаднете на материали, които са подходящи, както виждате, входно ниво, различни задачи, изключително интересни задачи, абсолютно следващи формата на PISA, с всички така специфични моменти по отношение на това да се прояви и креативност, и творчески, и нетрадиционен подход за решаване, и много логика. Разбира се, ще откриете и много допирни точки с реални житейски ситуации, така както са изградени. Ето виждате, че всичко това, което е поставено тук, е активно и може да работите наистина интерактивно с тези материали. Много интересни задачи са организирали за вас колегите по природни науки. Виждате и по химия. Аз лично намерих опити, поставени под формата на клипове, така че наистина задачата да бъде подплатена и с такъв ресурсен материал, за да може в случай, че нямате съответните нагледни или лабораторни предмети, инструменти и пособия, бихте могли наистина чрез такива наистина много добре направени визуализации да работите с тях в интерактивна среда.
По математика. Също колегите специалисти по математика ще намерят такива материали. Аз следя зорко така, часовника, за да не просрочим нашето време. За изданията в чужбина няма да отварям сега, защото в чата не зная дали има такива колеги, дали са се регистрирали, но пък ако има такива, нека да знаят, че може да се отвори от тук. Ще намирате задачи от подобен сорт, в който са позиционирани, виждате няколко бутончета. Тези бутончета означават, че задачата има различни нива. Понякога тези нива се надграждат като сложност, понякога тези нива преминават и те като едни интерактивни дистрактори ще ви предвеждат през различните моменти на тази задача. А когато достигнете до края на съответната задача, тук са четири, както виждате, дистракторите, и направите проверка, ще ви даде репорт системата как са се справили учениците. Решени са две от три, решение една от четири и така нататък и така нататък. Надявам се, че след така тази подробна информация, която ви дадох, ще провокирам вашия интерес, ще събуди у вас и любопитство, и професионална така заинтересованост, за да влезете в Изи, да направите регистрации и да станете потребители наистина на едни много интересни и много функционални, и колеги, когато свикнете, лесни възможности за работа. Колеги, аз ви благодаря така за търпението. Извинявам се за бързото темпо, може би, но се надявам, че информативно съм обхванала всички проблемни първо моменти, по които имаме индикации. Колегите често задават въпроси, както и успях, макар и накратко, да влеза в някои функционалности и много накратко в някои методически провокации през платформата Изи за вас. А за всички вас, които имате интерес като училищни екипи и искате да направим нещо специално за вас, на линия сме, пишете ми и на мен, или на инфо елемент, извинете, имейла, който сподели моята колега с вас, за да можем да ви бъдем полезни и да отделим специално внимание за вас. Благодаря ви, Ева, и аз приятна вечер.